Здравейте, приятели! Аз съм Виорка, това са Виорк Tutorials и днес ще ви направя урок, ще ви покажа как да си направите нещо ето такова, тъй като от доста време насам, откакто общо взето съм пуснал Speed Art-а с това изображение, което се казва iRobot и може да го видите някъде по екрана, ще оставя линк към него, ако ви е интересно. Откакто съм го пуснал, не сте спрели да ме питате как можете да си направите нещо такова. И тъй като от известно време насам обмислям да направя поредица с най-популярните изображения от моите Speed Art клипове, които вие най-много искате да видите, реших да ви представя днес едно такова нещо. Изображението, разбира се, не е същото, което е в Speed Art-а, защото някои от нещата, които съм използвал там, вече ги нямам и съм забравил откъде съм ги свалил, така че импровизирах, смятам, че се получи още по-интересно и още по-зловещо и така вълнуващо изображението. Ако ви е интересно да разберете как да си направите нещо такова, останете с мен до края на видеото. Първата стъпка от нашия урок е да си добавим изображението на на плешива жена, или ако вие искате да обработите ваша снимка, ще е хубаво да е с високо качество, да не е размазана, дори да е селфи, гледайте да си изрежете раменете. На смисъл да се снимате по такъв начин, че да изглежда добре, а не да стои аматьорско. Гледайте снимката да е на фокус, защото ако не е на фокус, тогава всичките неща, които ще направим, ще стоят нелепо върху нея, така че се постарайте да направите нещо като хората. Отваряте си изображението, което искате да обработите. Ето как изглежда то първоначално и след това добавяте снимка на ето този симпатичен робот, който аз предварително съм изрязал, като трябва да изрежете само тази част ето тук с помощта на полигона ласто или пенто, с каквото ви е по-удобно, и си добавяте това нещо, което ще покрие ухото на нашия киборг и го размерявате така, че да пасне на нейната глава. Ето така горе-долу. Не се притеснявайте, че... Опа, съжалявам. Не се притеснявайте, че части от ухото се виждат, защото след това ще покрием това, което не ни е необходимо. Избирате с десен клик върху новия слой, който добавихме, Rasterize Layer от падащото меню, и избирате вашия инструмент, полигона Lasso Tool, ето тук се намира, и селектирате ето тази част от новия фейс, който добавихме, така че да можем да го размерим и да пасне по-добре на нейната физиономия. Избирате Ctrl C, за да копирате това, което е селектирано. След това натискате Delete, за да изтриете това, което всъщност няма да ни трябва вече, и след това Ctrl V, за да поставите на нов слой това, което бяхме селектирали. Избирам Move Tool, за да мога да добавя, в смисъл да го приближа там, където си е било това чудо. Нещо не се получава, както и да е. Ето така. Не се притеснявайте, ако го добавите малко по-навътре, защото сега ще го модифицираме и моделираме, така че да се огъне според овала на лицето на Tyra Banks, която е страшно красива. Избираме Ctrl T
за да се покаже това, за Free Transform, и избираме ето от горната част на на програмата, където се показват спецификациите за този инструмент, избираме ето тази малка иконка, за да ни се покаже тази решетка върху нещо, което искам да го размерим и да можем спокойно да го огънем. Ето. Примерно. Ето така. Старайте се да се плъзне по овала на челюстта. Ако държите, можете ето тук да го пуснете до края, въпреки че аз смятам, че не е чак до там наложително. И когато сте доволни с това, което се е получило, просто натискате чавката за ОК и вече си имате преобразена работа. Връщаме се на слоя с същинския елемент, който добавихме, и пак избираме Polygonal Last Tool, за да може да модифицираме и ето тази част от изображението, което се пуска по врата, защото виждате, че изглежда мъжка, нали? Изобщо не е елегантна, така равно стои. И по същия начин избирате Ctrl-C, за да копирате това, което е селектирано. След това натискате Delete от вашата клавиатура, за да изтриете това, което вече не ни е необходимо. И избирате Ctrl-V, за да поставите това, което бяхме копирали, всъщност на нов слой. Прибутвате си го пак по същия начин там, където е трябвало да бъде. И избирате Ctrl-T за Free Transform. Избирате ето тази иконка тук и променяте извивките на вашата нова частица, като се стараете, нали, да следвате естествените извивки на вашия или модел, като се стараете да следвате естествените извивки на вашия врат или врата на вашия модел, исках да кажа. Нещо ето такова. Така. Това беше всъщност урока за днес. Шегувам се. Създавате си нов слой над всички останали и избирате четка. Като избирате мека четка с големина 5 пиксела, може би ще бъдат достатъчни. И някакъв такъв отровен цвят, който е нещо такова от ето тези неща тук, които светят по роботизираната част. Цвета, който използвам аз, е 02FEB6. Вие, разбира се, може да си използвате цвят, който на вас ви допада. Избирате Pen Tool и сега всъщност започва забавната част. Ще направим ето така по ръба на тази този отворен елемент на нейната глава. Ще следваме неговите извивки. Като кликвате, значи, за да създадете нова точка и за да я извиете така, както ви харесва, просто кликвате, задържате и влачите. Ето така. Разбира се, не е необходимо да сте някакви педантични в това отношение, а просто се постарайте да бъде близко до това, което всъщност виждате.
и да ви харесва това, което правите в крайна сметка, защото иначе няма да има смисъл. Ето така. Ако сте удължили прекалено много предната точка, новата точка, която ще създадете, ще следва извивката на ето това нещо дългото тук, което се вижда. Не знам всъщност дали го виждате вие. Хубаво, но ето тук от тази точка има едни дълги две, които са за, нали, за нейното извиване спомагат. И ако искате да прекратите това нещо, просто кликвате и задържате ето така върху самата точка, за да не е толкова дълго и да не ви пречи да извиете след това новата точка, която ще направите. Ето така. Това нещо го правите някъде до тук или до тук, според зависи на вас докъдето ви хареса. Аз го правя всеки път различно, защото нещо не мога да се спра. И когато вече сте готови с това нещо, което сте направили, избирате десен клик в работното поле на програмата и избирате Stroke Path. От тук, ако инструмента ви е различен, избирате четка и поставяте отметка в тази кутийка, която всъщност помага на това нещо, което сте направили, да има ефект на натиск. В смисъл, в средата е по-дебело, а към краищата вече е по-тънко. Ако го няма, ще бъде равна вашата черта, която сте направили. Натискате ОК и ви се получава ето това. Натискате Enter, за да се махне пада. И когато се отръпнем, виждаме какво се е случило до този момент. И сега продължавам навсякъде, където искам да направя такива неща. И ето това получихме до този момент. Сега ето тук ще свържем това нещо. Ето така. И където всъщност трябва да бъдат свързани тези неща по край устните, по същия начин свързваме ето така двете черти. Разбира се, няма да го оставим така, ще го запълним след това. И така. Ето какво получихме до този момент. Сега обаче ще се върна на моя background слой и ще избера Rectangle Marquee Tool и ще си селектираме така един малък правоъгълник от тази част на изображението, където всъщност е фона. Избирам Ctrl-C, Ctrl-V, за да копирам това, което е в селекцията и да го поставя на нов слой. След това избирам Move Tool и просто ще го дръпна е така малко по-нагоре, за да покрия нейното ухо, за да не се вижда, защото
Е, грозно и смешно. Избирам мека гумичка и съвсем леко е така затривам тук по ръбчетата, за да не се вижда. И съвсем малко ще оголемя това нещо, за да мога да покрия цялото ухо. Ето така. И сега се връщам на последния слой с тези светещи линии, които направих, и ще създам нов под него, за да мога да запълня тук тези триъгълничета, които останаха празни, които не трябва да се виждат по този начин, защото, съжалявам, е грозно. Съвсем леко е така небрежно. Запълвате, като не се стараете особено, защото след това ще направим един блясък на това нещо. Ох, къде са устните по дяволите? Ще направим един блясък на това нещо, както казах. И общо взето не трябва да сте толкова перфектни в това запълване, защото то ще бъде прикрито и ако има някаква точка, която не е съвсем запълнена, не би трябвало да ви е проблем, защото тя няма да се вижда. Ето така. И сега събираме двата слоя с тези неща, които направих току-що, и линиите, като избирам, значи, за да селектирате двата слоя, кликвате на последния, който искате да е в селекцията, и първия. В моят случай това са последните два, но могат да бъдат всички слоеве. Избирате с десен клик Merge Layers или Convert to Smart Object, което ви е по-удобно, но ако е Smart Object, след това няма да можете да го промените. В смисъл, няма да можете да му приложите абсолютно нищо. Двоен клик на този слой, който събрахме двете неща в едно, и избирате Inner Shadow, като намалявате дистанцията на 2 и тук размера на 3, или може да го оставите на 5, както ви харесва. След това добавяте Inner Glow с този цвят, само че малко по-светъл от него, за да създадем илюзията, че под това нещо има блясък, нали, свети тази госпожица отдолу, и натискате ОК. И виждате, след като добавихме всичките тези неща, самата нещо не ми харесва обаче. След като направихме тези неща, преди изглеждаше, нали, все едно това нещо има дупка тук, а сега изглежда, че кожата и това нещо, което е, нали, частта от киборга, всъщност са равни, и повърхността изглежда равна, пък само тук има цепки, където направихме тези новите неща. Поне според мен така изглежда. На вас може да ви изглежда по различен начин, не знам. Сега избираме твърда четка. Не много голяма, 35 пиксела. И ще направим ето тези кръгчета по веждите, като всяко кръгче трябва да бъде по-малко от предното. Копирам този слой
избирам Ctrl-T за Free Transform и го завъртам с десен клик в тази рамка, кликвам и избирам Flip Horizontal, което всъщност го завърта хоризонтално или огледално на това, което всъщност току-що направих. И го поставям на другата вежда съответно, като ще задържа Ctrl, за да извия малко ето така положението. И го добавям ето така. Сега избирам Rectangle Marquee Tool и просто ще селектирам тези неща, които изхвърчат от нейното лице и ще ги изтрия. Кликвам с десен бутон на мишката върху слоя с тези светещи линии, които направихме по-рано, и избирам Copy Layer Style, което всъщност копира стила на слоя, който сме направили, нали, сянката и бляска вътре, и го поставям по същия начин на тези... Опа, да, може би трябваше първо да ги събера в един слой двете вежди и да поставям слоя на тези неща. Ето така. Тук обаче трябва да го изтрия това нещо, защото съм го пропуснал. Стои грозно. Ето така. И сега създавам нов слой най-отгоре върху това нещо. И избирам една четка, която ще бъде такава техническа четка. Вие, разбира се, може да импровизирате и да си направите каквото имате. Само че ще е с по-тъмен цвят, примерно нещо е такова. Цвета, който използваме, 1372-63. Окей. Оголемявам малко тази четка, за да може да покрие цялата вежда. Да, само че избирате четка, а не с гумичката да си работите като мене. Какво да правите? Разсеяна работа. Така, избираме четка с по-тъмен... Ох... С по-тъмен цвят четка, казвам. Оголемявате я и кликвате просто ето така на тези неща, където всъщност ще се виждат през отворите тези като платка отдолу с едно. Задържате Alt бутона и прилагате този слой върху долния и виждате как той потъна всъщност в... изглежда се едно... през дупките се вижда тази технологична работа. И в общи линии това е цялата работа по нашата картинка. Сега следва да добавим няколко филтри, които ще бъдат, ще направят, нали, нещата по пластмасови и интересни. Копирате бекграунд слоя и с помощта на ето този инструмент, който е Dodge Tool, ще изсветлим малко очите, за да за да изглеждат по-неестествено, разбира се. Ето така. Колкото се може повече. Почти до бяло. След което избирате ето тук от менюто Filter, Filter Gallery. И сега избирате ето тази папка Artistic и избирате ето това нещо Plastic Warp. Аз понеже вчера пробно правих това изображение, настройките са същите. Значи в първото поленце е 2, във второто поленце е 9, в третото поленце е 15. Натискате ОК. И виждате какво се получи. Едно малко странно такова
пластмасов отблясък доби нашата жена, която обработваме. Копирате още веднъж този слой, избирате пак същия цвят, който използвахме за тези неща и избирате филтър, филтър галери, обърна цветовете. Значи, когато преди да добавите този филтър, гледате бялото да е отгоре и това синьо-зелено да е отдолу като втори цвят. И сега да видим, ще се случи ли всъщност или няма да се случи това, което аз искам да ми се случи. Избирате Diffuse Glow. И ето така трябва да ви бъде. Значи първото поленце е 0, второто поленце е 3, третото поленце е 10 за ето този зловещ зелен отблясък. Окей. Сега ще добавим маска на този слой, за да остане само бляска по лицето. И с помощта на четка, мека в черен цвят. Разбира се, вие вкъщи ще се постараете малко повече, защото аз сега не искам да губя излишно време в тези неща и да урока ми да става 100 часа. Създавате нов слой най-отгоре и с ето този същия син цвят просто кликвате върху очите и избирате за стил на слоя. Може да си изберете всъщност каквото на вас ви харесва, но аз смятам, че с Divid, ако така се произнася, или Divid, не знам, изглежда стряскащо. Все едно току-що е забелязала някакъв забранен обект, който трябва да унищожи. Знаете, че имам доста развинително въображение. И накрая добавяте един фотофилтър, който да подсили всички тези неща underwater. И като финал добавяте adjustment слой curves. Тук не пипате нищо, от ето това падащо меню избирате blue и просто ето така скъсявате малко тази права, за да може да светне всичко зелено и изображението да придобие един такъв по как да кажа, по хубав цвят. Поне за мен е хубав. Това беше всичко от мен за днес. Надявам се урока ми да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да натиснете бутона абониране. Дайте палец нагоре за това видео. Оставете ми коментар, за да знам какво мислите за моята работа. Споделете я с приятелите си. Харесайте страницата ми във Facebook. Това беше всичко от мен за днес. Надявам се скоро пак да си говорим. И да, чао за сега от мен.